И здравейте хора, аз съм Веско и днес ще играем Майнкрафт. Крафтинг. Така. Чакайте. След малко се върна, обърках сита, след малко ще направим нов сит. Здравейте, пак се върнах, сега ще направим нов сит. Се казва... Тубата сид. Survival, крафтаме го. Да видим къде ще сме, така. Не, много як сит. Сигурно почти всеки знае как се играе и трябва да вземем дърво, работи. Какво да ви кажа? Да, ще снимам на Clash of Clans. Така. Ще направим сега една кирка. Тук видях, че има камък. Така. Сега ще направим от стон инструменти и печка. Това просто стига. Така. Пръчки. Така. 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 Само да се потеца инструментите. Така. Не, их. Пенки бърка. Така. Това тука ще отгледаме малко. Това не ми харесва танка. Това да не е нещо щера. Няма нищо. Така. Има пещера надолу. Така. Тук има скелет. Чувам и паяк. Май видях паяка къде е. Не, приближавам се. Гъмко. Само да не влизам до някой. Да му би. Така, взема Никола. Ако не виждате нищо, извиняйте, сега ще виждате нещо. Така. Ето го паяка. Два са. Минат. Обърнах. Има и клипър, не. Така. Не? Що гръмни? Много обичам крипърите.
Máme ešte tak doma. Čo mám skelet? Ďakujem. Čaká. Ježiš som. Mám skeleta neživ. Čaká. Máme ešte iron. Čo zjem irona? Няма нищо. За сега търсим айрон. Тук има кова, след малко ще го вземем. Ето е айрон. Какво стана? Оф, реклама. Извинявайте. Така, колко айрон имаме? 12, чувам пак скелет. Имаме 12 айрон. Добре са. Добре. Така. 12 айрон. О, не. Ще ми стигнат за доста работа, ще ми стигнат. Така. Още един. Само да идва някой крипър. Знаеш, че първият... Опа, паяк. Първият епизод е такъв. В мината. В пещера да има. Все пак това е първи епизод. Ама доста бързо се развих. И ще направя студениците и ще слезем надолу, първо ще обиколим. Ще обиколя тази пещера. И ще съм надолу, ама ще вземам колко 22 айрон. Сега ще приберем малко кол. Така. Трябва да не чуете и телевизора. Какво е? Друга пещера намерих айрон. Чувам вода. Така. Ще обира кола. Така, сега. Така. Оф. Ако сложа още някъде... Няма ми стигне. Не знам дали съм получил. Така... Така... Сега ще се качим горе. И аз си забравих... Крафтинг тейбъл има у мен. Така... Правим печка. Слагам я. Слагаме всичка айрон. Слагаме да се тече. Правим пръчки. Правим торчове. Така. И учим да
то още айран. Ето айран, видях го. Добре, знам. Така. Ще бера този айран. Тук има ли нещо? Кол? Друго? Друго няма нещо. Така. Опа, батерията ми пада. Ами... мисля горе-долу това да е за епизода. Не точно горе-долу. Ще си взема тук сега работите. Взема сега къде ми са пешки, къде е пешката. Опа. Така. Ще направим една кирка. Насам. Тръгваме сега. Тука. Паяк, айран. Май ще си направя айран броня и оръжия. Ще ми остане даже още айран. Сега доста добре според мен се развивам. Давайте идеи, какво да сторя. Само ще ви кажа, не съм изобщо добър в строението. Пахне реклама,